Здравейте, приятели! Аз отново пак съм на път. Естествено няма как. В момента съм на и чакам си бързака за София, защото имам доста работа. Та реших малко да се подходя с една студена лимонада с мента от капка на Слогия. Между другото уникална е. Ще я колко е яка. Аз просто не мога. Аз всеки ден пия. Просто уникално. Има с ягода, с манго, с малина. Но тази с мента ми е любима, тъй като аз обожавам мента. И нямаше как да не си взема с мента. Ако няма мента, ягода. Просто ягода, манго и мента са ми любимите вкусове, така че това е нещо уникално. Вижте. Даже телефона не снима много хубаво, а другия не е в мене. И някак по-добър начин да ви покажа. Да, ще си взема и другия телефон. Но нямах батерия и оставих да се зареда вкъщи. Така. Дай един минут. Не е моя. Идва един, да го каже, работнически. Ето го и него. И единия му стоп не работи. Въобще. Това депо в София се пренасели с идиоти. Да се го чули от мене. Така. А това е уникално. Значи изпивам това, и понеже имам доста време, защото е чак и 55 моя влак, в момента и половина. Мисля да се взема и едно за път. Просто уникално. Топа е. Па и се връзва с всичко. Защото любимият ми цвят не е зелено, а е синьо. Но просто и зеленото до някъде го харесвам, но повече си харесвам синьото. То всички са тук цигари са ми само сини. Има и други цветове, но половината са сини. Точно така не пуша само един вид цигари. Пуша около 10 вида цигари. Но вие не го правете. Просто не го правете. Аз без цигари и без кафе не мога. И без това. Но просто вие не го правете. Не го правете. Защото е много опасно. Това почти свърши. Нещо другото. Беше пълно само преди 5 минути. Даже по-малко от 5 минути. Така че заслужава си да дойдете до Слоги и да си вземете една лимонада. Тя даже е домашна тази лимонада. И ти я приготвят на място. Тоест казваш каква лимонада искаш и те ти приготвят даже и лед и турт. С едно ракия. А капка е уникална. Така че ако искате, елате до тук и си вземете. Ще си заслужава. Аз трябва да тръгвам, както видих, така че казвам ви чао. Защото работата ме зове. И както винаги, тръгваме на път. Това ни е мотото. Или, ако е с електрически локомотив, с пълен ток напред. С пълен ток напред. Това на какво ви напомня. Така че, ако е с дизел,
с пълен дизел напред. Тъй, че ние си имаме собствени реплики за тръгване. Така че казвам ви чао и до следващия път. И си заслужава да си вземете.